Да почи от него. Това не е хубаво за мен. Нали? Софиянци ще разследват. Софиянци ще чакат. Напротив, тук ще се тръгва. Айде. Няма сграда вече. Няма сграда. Как да звъни, бе, сега баш? Пиратки ли? Може ли да Той ми звъни, че ще гърмат. Аз го видях. Аз сега като се дигне по шилката и сградата стои. Може да се разсъди. Дима, това скоро няма да... Това скоро няма се разсега, знаеш. Ще го видя. А? Ще го видя. Той го духа, ама бавно.